Нови проблеми на къмпинг Корал. Тенисистката Мануела Малеева се оплака в социалните мрежи, че късно с нощи там нахлувала полиция и претършувала багажа и палатките на почиващите хора. Какво са търсили униформените и докъде ще продължи конфликтът между къмпинговащите и властта? Глория Николова разказва. Здравейте от къмпинг Корал. Вчера тук вечерта между 10 и 11 часа полицаи са извършили изненадваща проверка на къмпинговащите. Как е протекла вечерта, вижте във видеото. Както се бях навела тук така, обръщам се, без да чуя, без да видя нищо. Един човек светна с фенерче към личните си документи, МВР, добър вечер за проверка. Те почнаха да тършуват раниците ни. С всяко джобче, по джобче, кутийка, ако имам нещо вътре, беше бомба паднала, общо взето. Всичко беше разхвърлено. Питаха ме дали имам някакви забранени от закона вещества в раницата си. Казах им не. От МВР обясниха, че нощната проверка е била рутинна. За конкретното място мога да ви кажа, че ако не ме лъжи паметта, в края на месец юли при такава проверка установихме така добро количество наркотични вещества, скрито в стъклен амбалаж. При вчерашната проверка наркотици не са открити. При проверката не се установява забранени от закона вещества или предмети. В същия ден е имало още една проверка на Корал, този път от Министерството на туризма. При нея обаче нарушения на плажа са открити. Установихме нерегламентирано ползване на електроенергия и то в незаконен обект, който се намира на държавна собственост. Също така установихме абсолютно никакво, да не казвам лошо, стопанисване на частните имоти зад ивицата на плажа. Там нерегламентирано са разположени каравани и палатки. Ако се установи, че те са върху дюни, съответно следва да бъдат премахнати. РИОСВ установи сонда за вода, която също е незаконна. Оглеждаха за това дали евентуално крадем ток, както се казва, и вода. Не може да видите, че тук няма прекаран ток, няма вода. Според къмпинговащите, честите проверки не са случайни. От 9 години защитниците на Корал са оборили 38 разрешителни за строителство. Това значи, че в момента на Корал не може да се строи. Целта е да ни изгонят, като си мислят, че ако ние се махнем от тук, ще могат да осъществят спокойно плановете си, само че това няма да стане. Ние сме длъжни да проверяваме всеки един плаж и всеки един е длъжен да спазва закона. Конфликтът между къмпинговащи и власти продължава, а как ще се развие казусът Корал, ние ще продължим да следим. Глория Николова, благодарим.